Медитация за изчистване и балансиране на вашите чакри. Настанете се удобно, седнали на стол или в поза лотос. Затворете очи и поемете 3 пъти дълбоко дъх. Визуализирайте или почувствайте една кръгла, прозрачна топка, оцветена в красиво рубинено червено, която се носи вътре в тялото ви, близо до основата на гръбначния стълб. Това е вашата коренна чакра, центърът на вашата сила и индивидуалност. Мислено погледнете или усетете топката. Обърнете внимание дали по нея няма някои по-тъмни участъци. Това са енергийни дисбаланси и вие можете моментално да ги отстраните, като просто възнамерите топката да е съвършено чиста. Задръжте в ума си образа на красивата прозрачно рубинена червена топка и вижте как тя е осветена отвътре с ярка, чисто бяла светлина. Това е универсалната светлина на Бог, на космическата сила, на любовта и знанието. Поемете си дълбоко дъх през носа и вижте или почувствайте как дъхът ви увеличава потока на бялата светлина в червената сфера. Продължете да вдишвате и издишвате дълбоко, за да разпалите още повече ярката бяла светлина, докато червената сфера стане идеално чиста и прозрачна. След това концентрирайте вниманието си на около 6 см по-нагоре и вижте или почувствайте една красива оранжева стъклена топка, плуваща вътре във вас. Това е вашата сакрална чакра, регулаторът на физическите ви желания. Разгледайте внимателно топката, за да видите дали по нея няма тъмни участъци. Дишайте дълбоко, за да можете да усилите бялата светлина в сърцевината на чакрата и мигновено да отмиете всяка тъмнина, докато топката стане идеално прозрачна, като оранжево стъкло. Сега се концентрирайте върху областта непосредствено над пъпа. Вижте или почувствайте във вътрешността си една красива жълта топка, сияеща като малко слънце. Това е чакрата на слънчевия сплит, областта, която се свързва с убежденията, които имате по отношение на силата и контрола. Отново проверете дали по чакрата няма някои мътни или тъмни участъци. Ако откриете такива, дишайте дълбоко, докато чакрата се превърне в една великолепна жълта светлина и стане съвършено прозрачна, подобно на изкряща топка от жълто стъкло.
След това фокусирайте вниманието си върху областта на сърцето. Визуализирайте или почувствайте в гърдите си една разкошна зелена топка от стъкло. Това е сърдечната чакра, центърът на вашата любяща енергия. Сканирайте сърдечната си чакра за някакви тъмни участъци и ако намерите такива, ги изчистете с помощта на дълбокото дишане и бялата светлина. Осветете напълно сърдечната чакра отвътре и почувствайте как тя се разширява в гръдния ви кош, изпълнена с топлина и положителна енергия. Продължавайте да дишате, докато зелената топка стане съвършено прозрачна и чиста. После се концентрирайте върху гърлото, в областта на Адамовата ябълка. Вижте или почувствайте една топка, отцветена в красив светлосин цвят. Това е вашата гърлена чакра, центърът, който регулира яснотата на вашата комуникация. Мислено сканирайте гърлената чакра, търсейки или опипвайки за тъмни участъци. Поемете си дълбоко дъх и наблюдавайте как той разпалва бялата светлина в центъра на чакрата. Осветете чакрата отвътре, като усилвате светлината все повече и повече, докато белите лъчи напълно изчистят синята топка. Вижте и почувствайте как тя е съвършено прозрачна, без петна или тъмни участъци. След това насочете вниманието си към областта между двете си очи. Без да се напрягате по някакъв начин, внимателно си представете една кръгла или овална топка между очите си. Това е чакрата на третото око. Вижте как образът на чакрата става все по-ясен и по-ясен. Обърнете внимание, че цветът ти е смесица от тъмно-синьо, виолетово и бяло. Докато образът се изяснява, може да забележите, че виждате клепача на едно око. Ако не се появи такъв образ или някаква овална форма, тогава продължавайте да дишате дълбоко и да изчиствате чакрата си с помощта на бялата светлина, докато образът стане ясен. След като видите третото си око, обърнете внимание дали то е отворено или затворено. Ако е затворено, помолете го да се отвори и да ви погледне. Позволете му да ви предаде любящите послания, които то може би има за вас. Когато сте готови, насочете вниманието си към вътрешната страна на върха на главата си. Това е вашата коронна чакра, областта, която ви дава достъп до космическата мъдрост.
Почувствайте или вижте тази чакра като една тъмно-виолетова или пурпурна стъклена топка. Дишайки възможно най-дълбоко и с помощта на бялата светлина, изчистете коронната чакра до съвършенство. Продължете да дишате дълбоко и благодарете на Божествения Създател за това, че ви е изпълнил с любов и мъдрост. Обградете се с един слой бяла светлина, след това с един слой зелена светлина и завършете с трети слой виолетова светлина. Това беше краят на вашата медитация. До нови срещи!